Колко пъти сте чували или чели 23-я псалм? Може би сте чули тези думи в служба, в молитва или дори сте ги прочели в момент на мъка. Фразите му отекват на много места, цитирани в религиозни церемонии, погребения и моменти на размисъл. Но спирали ли сте някога, за да анализирате истинското значение за тези думи? Наистина ли разбирате силата и дълбочината на този псалм, или просто сте го прегледали, без да осъзнавате всичко, което носи? Мнозина гледат на този псалм просто като на поетичен текст, красиво изявление, което носи утеха, когато животът стане труден. Но какво се случва, когато започнем да се вглеждаме по-внимателно в тези думи? Дали е написано само за да ни утеши, или във всеки ред се крие нещо много по-голямо? От древни времена човешките същества са имали фундаментална нужда да се чувстват в безопасност. В миналото това е било търсене на защита срещу хищници, глад и врагове. Днес това търсене продължава, но с други лица. Ние търсим финансова стабилност, искаме връзките ни да продължат и искаме здраве, за да можем да живеем добре. Искаме отговори на въпроси, които изглежда нямат решение. Искаме сигурност в свят, пълен с несигурност. И когато чувстваме, че нямаме контрол над заобикалящата ни среда, се появява страх. Ами ако ви кажа, че в 23-я псалм има тайна, която повечето хора никога не са осъзнавали? Нещо, което може напълно да промени възгледа ви за живота, трудностите и бъдещето ви. Нещо, което може да промени начина, по който се справяте с болката и несигурността, които са част от нашето пътуване. Тези думи са написани от човек, който познава болката. Давид, преди да стане цар, е бил отхвърлен, забравен, преследван и принуден да живее скрит в пещери, за да спаси живота си. Знаеше какво е да загубиш всичко. Знаех какво е да нямаш гаранции за утрешния ден. И все пак, насред всичко това, той написа този псалм. Посред несигурност той заявява, че Господ е неговият пастир. Той заяви, че няма да му липсва нищо. Как може някой, който е минал през толкова много болка и страдание, да напише нещо подобно? Как може някой, който е изправен пред постоянна опасност, да твърди с такава убеденост, че Бог контролира? Ако някога сте се чувствали изгубени, ако сте се сблъсквали с болка, която никой не е виждал, ако сте имали безсънни нощи, мислейки за бъдещето, или ако сте чувствали, че вече нямате сили да продължите, тогава този псалм може да промени гледната ви точка за всичко това. Давид не написа тези думи, защото живееше спокойни дни. Той не беше заобиколен от богатство или комфорт. Той написа този псалм, защото разбра нещо, което малцина разбират. Присъствието на Бог не означава липса на предизвикателства. Това означава, че дори и в най-лошите моменти никога няма да сте сами. Следователно, 23-ти псалм не е написан за тези, които вече са в мир. Написано е за тези, които са уморени. За тези, които носят тежестта на грижите и тревогите. За тези, които са изправени пред предизвикателства, които сякаш нямат край. За тези, които чувстват, че животът им е извън контрол, но искат да вярват, че има нещо по-голямо, което ръководи стъпките им. Може би досега този псалм е бил просто набор от познати думи за вас. Нещо, което сте чували толкова много пъти, че се е превърнало в просто повтаряща се фраза. Но сега всеки раздел ще придобие нов смисъл. Днес ще разкрием какво наистина се крие в тези думи. Нека погледнем отвъд фразите, които вече знаем, и да разберем защо този текст обхваща векове, достигайки до хора от всички поколения. Нищо в него не е написано случайно. Всеки израз носи цел. Всеки детайл разкрива нещо много по-голямо, отколкото можем да си представим. Когато започнете да виждате това, ще разберете, че този псалм не е просто утешително стихотворение. То е мощен ключ към нов начин да видите живота си, вярата си и ходенето си в този свят. Сега поемете дълбоко въздух, отворете ума си и се подгответе. Това, което предстои да откриете, може напълно да промени начина, по който виждате всичко около вас. През цялата история човечеството винаги е търсило сигурност. От древни времена човекът се бори срещу глада, болестите, войните и несигурността на утрешния ден. В различни периоди това търсене на храна е било това, което е движило империи,
цивилизации и цели общества. Но дори и с целия прогрес, с всички технологии и постижения, усещането за липса все още преследва много сърца. И точно в този момент започва 23-ти псалм: „Господ е пастир мой, няма да имам нужда“. Това твърдение не е направено от някой, който никога не е познавал недостига. Напротив, тези думи идват от някой, който знае какво е да зависиш изцяло от Бог. Давид, преди да стане цар, беше обикновен пастир. Той не е роден с сребърна лъжица. Той нямаше специални привилегии. Той прекарва години в отглеждане на стада в провинцията, изправен пред жегата на деня, студа на нощта и опасностите от хищници. В тогавашната култура на пасторите се гледа като на най-простата класа в обществото. Те се грижеха за животни на изолирани места, далеч от оживените градове. Беше тежка работа, но от съществено значение за икономиката и оцеляването на семействата. Пастирът беше отговорен да гарантира, че овцете имат храна, вода и защита. Без него стадото беше уязвимо. Когато Давид заявява, че Бог е неговият пастир, той не използва празна метафора. Той говори от собствен опит. Той знаеше, че овца без пастир не може да оцелее. Той разбра, че без ръководството и грижата на този, който води, овцете са в опасност. През цялата история тази истина е била повтаряна безброй пъти. Във времена на криза, глад и война, онези, които се доверяват на Бог, са намерили сигурност, която надхвърля техните обстоятелства. Един от най-великите примери за това е в разказа на Изход, когато хората на Израел вървят през пустинята в продължение на 40 години. През това време нямаше плантации, нямаше пазари и нямаше естествен източник на доставки. Но ден след ден Бог изпраща манна от небето, гарантирайки, че никой не остава гладен. Този епизод, записан около 1300 години преди Христа, е едно от най-великите свидетелства за божественото снабдяване. Дори в среда, в която нищо не можеше да расте, където ресурси бяха невъзможни за получаване, Бог показа, че Той е истинският доставчик. Но какво означава тази разпоредба на практика? Означава ли това, че никога няма да се сблъскаме с трудности? Означава ли това, че никога няма да има моменти на несигурност? Ако погледнем историята на Дейвид, ще разберем, че той е преминал през безброй моменти на недостиг. В един момент той трябваше да избяга, за да избегне убийството на Саул. През това време той живееше като беглец, криейки се в пещери, зависейки от щедростта на няколко съюзници, за да оцелее. Но дори и в тези условия той никога не губи убеждението, че Бог ще се погрижи за него. Това е същността на това изречение: нищо няма да ми липсва. Това не означава, че ще имаме всичко, което искаме, а по-скоро, че Бог винаги ще осигури това, от което наистина се нуждаем. Това означава, че дори в най-трудните моменти никога няма да бъдем сами или изоставени. И това обещание не е просто духовна концепция. Днес има проучвания, които показват как вярата пряко влияе върху начина, по който хората се справят с финансови, емоционални и социални предизвикателства. Проучване на изследователски център Пю, проведено през 2020 година, показа, че хората, които имат силна вяра в Бог, имат по-ниско ниво на тревожност по време на икономическа криза. Това се случва, защото вярата ни учи да виждаме отвъд настоящия момент. Това ни дава сигурността, че дори нещата да изглеждат трудни днес, има Бог, който се грижи за детайлите, който знае нашите нужди и който вече е подготвил това, от което се нуждаем, за да продължим напред. Исус подсили тази истина в думите си, когато каза: „Вижте небесните птици, които нито сеят, нито жънат, нито събират в житници, и вашият небесен Отец ги храни. Не сте ли много по-ценни от тях?“ Матей 6, 26. Това означава, че дори и да не видим решението веднага, Бог вече осигурява всичко необходимо. И въпросът е: вярваме ли на тази разпоредба? Точно както овцата е напълно зависима от пастира, за да намери паша и вода, вярваме ли, че Бог ще ни насочи към това, от което се нуждаем? Историята доказва да. През вековете, във всяко поколение, онези, които се доверяват на Бог, свидетелстват, че Той никога не ги е оставял лишени. Дори в най-мрачните времена, когато всичко изглеждаше изгубено,
неговото снабдяване винаги пристигаше в точното време. Ето защо Дейвид не пише това изречение като възможност. Той не казва «Може би Бог ще ме подкрепи» или «Възможно е Той да ми помогне». Той твърди със сигурност «Нищо няма да ми липсва». Тази сигурност не идва от липсата на трудности, а от разбирането, че Бог никога не се проваля. Това обещание остава в сила и днес. И когато се научим да се доверяваме на това, разбираме, че божественото снабдяване не е само за материални блага, но и за мир, посока, сила и цел. Защото когато Бог е нашият пастир, можем да бъдем напълно убедени, че никога няма да бъдем сами. От началото на времето, търсенето на почивка и мир е съществена нужда за човешките същества. В свят, белязан от несигурност, кризи и ежедневни предизвикателства, намирането на състояние на спокойствие изглежда като далечна привилегия. Бързият ритъм на съвременния живот, постоянните грижи и безкрайните отговорности правят това търсене още по-трудно. Тази нужда обаче винаги е съществувала. Псалмистът рисува силен образ, когато заявява, че Бог води към почивка в зелени пасища и спокойни води. За да разберем напълно значението на този пасаж, е необходимо да разберем реалността на овцете и тяхната пълна зависимост от пастира. В библейския контекст овцете са крехки и беззащитни животни, които не могат сами да намерят най-добрите места за почивка. Те трябва да бъдат ръководени. Те се нуждаят от някой, който да ги отведе на безопасно място, където могат да легнат без страх. Дейвид, когато пишеше тези думи, не говореше само за физическа почивка. Той разбра, че истинската почивка включва нещо повече от просто спиране за момент. Останалото, описано тук, е дълбоко състояние на сигурност и доверие. Точно както овцете могат да си легнат само когато се чувстват защитени, човешката душа намира истински мир само когато напълно се довери на Бог. Тази концепция става още по-актуална, когато погледнем света днес. Никога не е имало толкова много тревоги, безпокойство и емоционално претоварване, както днес. Проучванията, проведени от Световната здравна организация, показват, че нивата на стрес са се увеличили драстично през последните десетилетия, засягайки милиони хора. Безсънието, тревожните разстройства и чувството на постоянно изтощение са станали често срещани. Този псалм обаче ни показва, че истинската почивка не зависи от външни обстоятелства. Не идва от липсата на проблеми, а от доверието в тези, които контролират. Точно както пъстирът знае точно къде да отведе стадото си, за да може да намери храна и почивка, Бог знае точно какво е необходимо, за да донесе мир на сърцето. Споменавайки зелени пасища и тихи води, Давид посочва място за снабдяване и обновление. Зеленият цвят в контекста на писанието често се свързва с живот, препитание и надежда. В пустинята на Близкия изток, където живее Давид, намирането на пасища от този тип не е обичайно. Те се смятаха за рядък подарък, знак за грижа и защита. По същия начин Бог предлага това място за почивка за тези, които се доверяват на Него, дори когато всичко около тях изглежда сухо и трудно. Тихите води също носят дълбок смисъл. За разлика от бурните води, които плашат овцете и могат да ги накарат да се удавят, спокойните води са безопасни и осигуряват обновяване. В еврейската култура водата често се свързва с пречистване и ново начало. Когато Давид споменава, че Бог води до тихи води, той говори за един вид мир, който не може да бъде намерен в човешки източници. Това обещание се повтаря в Писанията. Исус, в Неговите думи, записани в Евангелието на Матей, отправи силна покана към всички онези, които чувстват тежестта на живота. Онези, които са уморени и обременени, могат да намерят почивка в Него. Тази почивка не означава липса на предизвикателства, а по-скоро сигурността, че има сигурно убежище за душата, място, където е възможно да възвърнете силите си и да продължите пътуването. Мнозина търсят този вид почивка в постижения, пари, признание или моментни удоволствия, но нито едно от тези неща не може да донесе истинска и дълготрайна почивка. Този мир може да бъде намерен само когато има истинско отдаване. Точно както овцата ляга само когато вярва, че е защитена,
така и хората намират спокойствие само когато се научат да се доверяват на Бог. Историята показва, че онези, които са се научили да се доверяват на Бог, са намирали мир дори сред бури. Докато бил в затвора, апостол Павел написал думи на насърчение и надежда. Дори при обстоятелства, които можеха да доведат до отчаяние, той преживя почивка, която беше извън човешката логика. Това се случва, защото мирът, споменат в този псалом, не зависи от това, което се случва наоколо. Това е мир, който надхвърля логиката, който се проявява дори когато сценарият изглежда противоположен. Това означава, че всеки може да изпита тази почивка. Независимо от размера на притесненията или интензивността на бурята, пред която сте изправени, все още е възможно да бъдете отведени до място за почивка и обновление. За да се случи това обаче, е необходимо да позволим на Бог да бъде този, който води. Точно както овцете трябва да следват пастира, за да намерят храна и подслон, ние трябва да се доверим и да следваме Божието ръководство, за да намерим истинска почивка. Това обещание не е ограничено до определен период от историята. Точно както Бог е напътствал хората в миналото, Той продължава да води онези, които му се доверяват, до място на обновление и сигурност. Независимо от външния сценарий, истинският мир не е в липсата на проблеми, а в сигурността, че има пастир, който води всяка стъпка. Трудностите са част от пътуването на всеки. От древни времена човечеството е изправено пред предизвикателства, които изпитват неговата вяра, смелост и съпротива. Независимо дали става въпрос за войни, болести, загуби или неочаквани кризи, винаги е имало моменти, когато несигурността е витаела над живота на хората. В тези ситуации една от най-големите нужди на човешкото сърце е да намери сигурност. Ако искате да подкрепите нашата работа, за да можем да продължим да ви предлагаме повече изследвания и задълбочен анализ, моля, помислете дали да не направите дарение на произволна сума. Този принос директно помага на канала да расте и да произвежда още по-богати материали. Благодаря ви много за подкрепата. След като говори за почивка и снабдяване, Дейвид въвежда нова реалност. Той признава, че дори и под грижите на пастора пак ще има тъмни моменти. Фразата, която той пише за ходене през долината на сянката на смъртта, отразява една дълбока истина. Дори онези, които се доверяват на Бог, ще преминат през периоди на изпитание. Няма обещание, че пътят винаги ще бъде лесен. В библейските времена образът на долината е бил много известен. Между планини и стръмен терен имаше тесни и опасни проходи, където слънчевата светлина едва достигаше. Тези долини бяха рискови места, където се криеха хищници, където пътешествениците можеха да бъдат изненадани от разбойници и където неизвестното предизвикваше страх. Когато Дейви споменава този сценарий, той не говори само за буквален пейзаж, а за всяка ситуация, която носи страх, несигурност и чувство за уязвимост. Споменаването на сянката на смъртта подсилва интензивността на този период. В историческите записи изразът сянка на смъртта се използва за описание на моменти на изключителна опасност, ситуации, в които животът сякаш виси на косъм. Мнозина тълкуват този пасаж като отражение на битките, пред които е изправен Давид, преследването, което е претърпял, и моментите, когато е бил изправен пред реалната възможност да загуби живота си. Но противно на очакваното, Дейвид не изразява отчаяние. Той не пише, че като минава през долината ще бъде погълнат от страх. Той заявява нещо впечатляващо: няма да се страхувам от зло. Това потвърждение не идва от липсата на рискове, а от сигурността, че Бог присъства. Увереността, описана в този стих, не се основава на собствената сила. Не става въпрос за човешка смелост, а за дълбоко убеждение, че Бог придружава всяка стъпка. Истинската увереност не е тази, която пренебрегва опасността, а тази, която признава, че дори в най-лошите моменти има по-голямо присъствие, което поддържа. През вековете много истории доказват тази реалност. Един от най-ярките примери е в живота на мъже и жени, които са били преследвани заради вярата си. През първите няколко века последователите на Христос бяха изправени на съд, хвърляни на арени, за да бъдат погълнати от диви зверове и принуждавани да се отрекат от своите вярвания.
Въпреки това, мнозина останаха непоклатими, защото имаха непоклатима убеденост, че Бог е с тях. Същото чувство на доверие може да се види в живота на толкова много други хора, които във времена на трудности са намерили сила в Бог. През 19 век човек на име Хорацио Спафорд преживява опустошителна трагедия. Той загуби притежанията си при голям пожар и малко след това загуби дъщерите си при корабокрушение. Но в този момент на болка той написа един от най-известните химни в историята. Всичко е наред с душата ми. Думите му не отричаха болката, която изпитваше, но изразяваха увереността, че Бог остава до него дори в разгара на бурята. Това е тайната, която Дейвид споделя. Той не казва, че долината ще се избягва. Не твърди, че никога няма да се сблъска с неизвестното. Но той знае, че докато преминава през този период, няма да бъде сам. Присъствието на Бог насред бедствието е това, което поддържа тези, които се доверяват на Него. Това не означава, че болката няма да бъде усетена или че страхът никога няма да се появи, но означава, че дори в най-трудните ситуации има сила, която ни придружава. Този стих също ни учи на нещо съществено. Долината не е крайната дестинация. Това е място за преминаване. Когато Дейвид пише, че върви през долината, той не казва, че ще бъде хванат там. Той знае, че има път напред, че тази фаза не определя цялата му траектория. Историята доказва, че тези, които остават непоколебими в доверието си, винаги намират изход от долината. Всяка битка, всяко предизвикателство и всеки период на несигурност могат да се превърнат във възможност за израстване и виждане на Божията вярност в действие. Тази сигурност не е само за древни времена. Днес милиони хора са изправени пред собствените си долини. Независимо дали става въпрос за финансова криза, здравословен проблем, загуба на любим човек или момент на голяма нерешителност, всеки има предизвикателство, което изглежда твърде голямо, за да го понесе сам. Но посланието на този псалм остава източник на надежда. Не си сам. Увереността сред трудностите идва от това съзнание. Точно както пастирът никога не изоставя овцете си, така и Бог никога не изоставя онези, които го търсят. Тази истина може да не премахне предизвикателствата, но напълно трансформира начина, по който се справяме с тях. Когато преминаваме през трудни времена, знанието, че има постоянно присъствие, което ни придружава, прави всичко различно. Истинската сигурност не е в липсата на проблеми, а в сигурността, че дори когато всичко изглежда несигурно, Бог остава до нас. Животът е белязан от предизвикателства и сред тях е опитът да се сблъскаш с опозиция. От древни времена борбата с противници винаги е била част от човешкото пътуване. Историята показва, че крале, войни, пророци и обикновени хора са имали моменти, когато са се оказвали заобиколени от онези, които са искали да ги видят как падат. Давид, когато пише този псалм, разбира много добре какво означава да се изправиш срещу врагове. Кариерата му беше пълна с моменти, в които той трябваше да се довери напълно на Божията справедливост, за да спечели битки, които изглеждаха невъзможни. Като заявява, че Бог приготвя маса пред него в присъствието на неговите врагове, Давид разкрива нещо дълбоко за това как се случва победата. Този стих не говори само за триумфиране над противниците, но за вид справедливост, която идва от Бог, която се случва неочаквано и която надхвърля това, което очите могат да видят. В древната култура приготвената трапеза е представлявала повече от просто хранене. Тя беше символ на чест, изобилие и защита. Когато домакин покани някого да седне на масата, той се увери, че този човек е под неговата пълна защита. По време на война, когато крал предлагаше маса на посетител, това означаваше, че този гост е в безопасност, независимо от това, което се случва наоколо. Този образ става още по-въздействащ, когато осъзнаем, че трапезата не е приготвена на място на мир и спокойствие, а пред врагове. Това означава, че Божията справедливост не се проявява само когато всичко е решено, но дори и в разгара на битките. Той не премахва непременно противниците веднага, но въздига онези, които остават верни дори под натиск. Дейвид преживя това отново и отново. Преди да стане цар, той беше преследван от Саул, владетел, който го видя като заплаха.
Саул се опита да го убие, пусна армии срещу него и направи всичко, за да попречи на Божия план да бъде изпълнен. Все пак Давид беше този, който години по-късно седна на трона на Израел. Този, който беше преследван, стана лидер. Този, който беше смирен, беше въздигнат. Божията справедливост се случва по начини, които често не разбираме в момента. Йосиф, например, бил продаден в робство от собствените си братя. Той прекарва години несправедливо затворен, забравен в чужда земя. Но същият Бог, който му позволи да се изправи пред тези предизвикателства, го издигна и до позицията на управител на Египет. Тези, които някога са го презирали, са имали нужда да го видят седнал на масата на властта, доказвайки, че Божията вярност никога не отпада. Този принцип се повтаря в безброй истории през вековете. Хора, които бяха отхвърлени, дискредитирани и унизени, в крайна сметка бяха издигнати от Бог по начини, които никой не си е представил. Божествената справедливост не се ограничава до видимото. Случва се в точното време, в идеалния момент. Приготвянето на трапеза също ни напомня, че победата не означава само поражението на враговете, а по-скоро проявата на Божията грижа насред бедствието. В Стария Завет е възможно да се види как Бог почита онези, които му се доверяват. В един от най-забележителните моменти, когато израелтяните прекосиха пустинята, Бог не само ги избави от египтяните, но също така осигури храна, вода и посока. Дори във враждебна среда, трапезата беше подредена и никой не можеше да спре това, което Бог беше подготвил. Днес този принцип остава верен. Мнозина се изправят пред предизвикателства, които изглеждат невъзможни, ситуации, в които се случват несправедливости, възникват предателства и вратите се затварят. В моменти като този може да изглежда, че опонентите ви печелят, че трудностите поглъщат цялата ви сила. Но това обещание ни напомня, че историята все още не е приключила. Бог не само носи победа над тези, които се надигат срещу Неговите, но го прави по начин, който издига и почита тези, които са се доверили на Него. Не става въпрос само за спечелване на външни битки, а за пълно трансформиране на ситуацията, повдигайки тези, които са били пренебрегнати. Подготвената трапеза символизира нещо повече от справедливост. Той представлява сигурност, осигуряване и признание. Когато Бог постави някого на почетно място, никой не може да го спре. Траекторията на Давид доказва, че онези, които се надяват на Бог, не се срамуват. Историята на Йосиф показва, че дори когато всичко изглежда загубено, Бог вече работи зад кулисите. Доверието в този принцип променя начина, по който се изправяме пред предизвикателствата. Ако погледнем само настоящето, може да изглежда, че трудностите нямат край. Но когато разберем, че Бог вече е подготвил нещо напред, можем да следваме с вяра, дори когато всичко изглежда несигурно. Това обещание ни учи, че не е нужно да се борим със собствените си сили, за да докажем нещо на другите. Когато останем верни, Бог се грижи за всеки детайл и ни поставя точно там, където трябва да бъдем. Неговото време може да не е нашето, но сигурността на победата е неоспорима. Истинската победа не е просто да видиш противниците победени, но да изпиташ Божията вярност, проявяваща се по начини, които никой не може да предвиди. Той трансформира всяка ситуация и прави това, което изглеждаше невъзможно, да стане свидетелство за силата му. Животът е пълен с предизвикателства, несигурност и моменти, които са извън нашия контрол. Всеки ден носи със себе си нови битки, някои очаквани, други, които възникват без предупреждение. Сред всичко това остава един въпрос. Къде да намерим истинската безопасност? Това пътуване през Псалм 23 ни показа, че отговорът не е в обстоятелствата, а в доверието в Бог. От самото начало видяхме колко постоянно е божественото осигуряване. Той се представя като пастир, който познава нуждите на всеки и който води стадото си на правилните места. Във времена на недостиг, той остава неизчерпаемият източник, който доставя не само това, което е материално, но и най-дълбоките нужди на сърцето. Разбираме също, че почивката не зависи от външните условия. Това е състояние на доверие, убежище, което може да бъде намерено само когато се научим да зависим от тези,
които контролират всичко. Светът предлага безброй пътища, които обещават спокойствие, но нито един от тях не е в състояние да поддържа истински мир. И когато пристигнат трудностите, когато долината на сянката стане реалност, сигурността в Божието присъствие ни дава сила да вървим напред. Увереността, която Давид изрази, не се основаваше на липсата на проблеми, а на увереността, че Бог никога няма да го остави сам. Този принцип остава верен. Той продължава да придружава онези, които му се доверяват, превръщайки всяка борба в свидетелство за неговата вярност. Справедливостта и победата над враговете ни напомнят, че Бог не само ни защитава, но и ни възвисява в подходящия момент. Трапезата, приготвена в присъствието на противници, символизира чест, на която никой не може да попречи. Йосиф, Давид и толкова много други, които бяха дискредитирани и отхвърлени, станаха живо доказателство, че Бог трансформира обстоятелствата по неочаквани начини. Накрая видяхме, че Неговата доброта и милост нямат граници. Те не ни следват само известно време, а през целия ни живот. Това обещание няма срок на валидност, не се изчерпва, не се износва. То се подновява всеки ден и дори когато се провалим, има достатъчно благодат, за да ни възстанови. Този псалм не е просто красив текст или утешителна поезия. Това е портрет на реалния живот, отражение на пътя на всеки от нас. Той ни учи, че да се доверим на Бог не означава да сме свободни от трудностите, а да сме сигурни, че никога няма да бъдем изоставени. Въпросът сега е: как да изберем да живеем с това разбиране? Продължаваме ли да се опитваме да носим всичко сами или се учим да си почиваме, да се доверяваме, да отстъпваме всяка стъпка на този, който вече се е доказал като верен? 23-тият псалм не е просто обещание за миналото. Това е покана да живеем по различен начин, да виждаме всеки ден с нова перспектива, знаейки, че има Бог, който се грижи, защитава, поддържа и напътства. Това е истинската сигурност. И това е обещание, което никога не се проваля. Ако сте харесали съдържанието и искате да подкрепите нашата работа, за да можем да продължим да ви предлагаме повече изследвания и задълбочен анализ, моля, помислете дали да не направите дарение на каквато и да е сума. Този принос директно помага на канала да расте и да произвежда още по-богати материали. Благодаря ви много за подкрепата. Ако това съобщение е имало смисъл за вас и ви е донесло нова перспектива, какво ще кажете да продължите това пътуване? Има още толкова много за изследване и разбиране. В следващото видео ще се потопим в друга тема, която може да промени начина, по който виждате своето пътуване. Така че абонирайте се за канала и включете известия, за да не пропуснете нищо. И разбира се, ако това съдържание е било полезно, оставете харесване. Това ни помага да продължим да изпращаме съобщения, които правят разликата. Сега се срещаме с вас в следващото видео, ще се видим там.